Колеги съпартийци, гответе се за парламента! Имаме одобрение за преговори с рехабилитаторския блок. Ще направим коалиция силна като Меркел и социал-демократите. Ще се коалираме с най-голямата извън парламентарна сила. Това е страхотно! Все едно сме приятели с най-голямото джудже. Може да ти се струва хубаво, но не е добро сравнение. Не, важното е, че джуджетата, т.е. рехабилитаторите, са се съгласили. Така, трябва ли план за действие? Каква ни е стратегията? Ами, тъй като сме по-малка партия, е по-добре да сме коректив. Какъв коректив е? Направо искаме постове. Ами ако коалицията спечели, кой ще поеме милицията? А кой ще поеме армията? Спокойно, армията я поемаш ти, а милиция няма отдавна. Трябва да действаме там, където нещата са най-зле. Образование, социална политика, правосъдие! Ти си моралната личност, неподкупен, целеустремен, ти си роден за шеф на правосъдието. Наистина ли? Да. О, да, шефе. Откакто ми позволи да се лакирам в офиса, за мен ти си най-справедливият човек на света. Както и да се подготвяме за преговори. Да се подготвим за преговори. Какво ще искаме от рехабилитаторите? Задължително МВР. 100 милиона за подслушване е безобразие, поне 200. Не, на първо място социалната политика. Да, там ще вдигнем най-много рейтинг. Социалната политика не е работа. Даваш пари на хората, а те плюят, че не им стигат. Да, тогава може би е по-добре да дадем социалната политика на рехабилитаторите. Да. Гениално! Така те ще трупат пасиви, а ние ще ставаме все по-важни в коалицията. Да, ще им дадем и енергетиката. Там много се краде и ако ние вземем, веднага ще ни наведат, че бъркаме в тръбата с газта. Да, задължително! И трябва да им пробутаме и културата. Не ми се занимава с гладни артисти. Шефе, а дали рехабилитаторския блок не мислят подобни неща? Изобщо не се бях замислил за това. Там са стари кучета. Бити, но стари. Вече си представям как ще ни наредят. Ние искаме финансите, образованието, а те ще кажат: я вземете енергетиката и социалната политика. И веднага ги контрираме. Регионалното развитие, фондове, подкупи, комисионни. И след като спрат да ни се смеят, знаеш ли какво ще кажат? Нави, околната среда е водите. Ха! И мръсните природозащитници ще ни наладят като пълки и ще запрегръщат кестерите. Гръм да ги удари, чумата да ги тръгне. А ние ще излезем убийци на делфини и като нищо ще ни захвърлят земеделието и ще рижем тютюн в някоя изоставена казарма в Харманли. Ужас! И ще ни осъдят за източването на Южен поток. Мръсници! Мръсна работа е това политика, да. Да! Знам какво точно ще направя сега. Ало? Да. Ние сме от Успех за България. Отказваме категорично да се коалираме с фасадни демократи като вас, които всеки момент искат да не забият нож в гърба. Браво! Колеги, мисля, че току-що преодоляхме една политическа криза.